Здравейте! Това е втората ми книга "Търсете" и тя е посветена на отношенията майка-дете, като заглавният разказ е биографичен. И другите разкази измислите, нали? 2 положителни и 2 отрицателни образа на майката, като заглавният разказ "Търсете", в него описвам пътя, който извървях, за да намеря своята биологична майка, защото наскоро разбрах и се потвърди, нали, съм осиновен и реших, нали, да намеря коя е моята биологична майка. Живи ли са, не са ли биологични родители? И в този разказ описвам пътя, който извървях. Какво е усещането, когато откри своята биологична майка? Много странно беше, когато за пръв път се чух с тази жена. Тя ми се обади, каза: "Търся Божидар, вие ли сте?" И аз, както и предполагах, може би ще бъде моята биологична майка, защото ми звъни чуж номер, нали? Не знам дали е сега бащата или майката, но ми се обади майката. И така беше много резервирана към мен. Каза, че ме е искала, но нейният баща не е позволил да ме задържи. Казал ли се прибира сама, или ако искаш да задържиш детето тук в къщата, те не искам. С времето, нали, вече 1 година и половина как си комуникирам с нея. Много добре се разбираме, хубав човек е. Разказва ми доста случки от, нали, нейния живот, на нейните деца, нали, на роднините, но пък не иска да ми каже кой е биологичният ми баща. И мен сега това също ме много така чувърка, че искам да знам кой е той, нали. И от нататък това искам да разбера. От нея знам, че, нали, той е женен с 2 деца, както и тя има 2 деца. От никой нищо не искам, аз така казах и на нея при първия разговор. Нито има не търса, нито пари, нито нищо, нали. Аз каквото искам си имам, за мен ми е достатъчно това, като си го имам. Искам просто да знаят, че ме има, да се уважаваме и ако завържем едно приятелство с всички, добре дошло. А ако не, нали, те губят. И защо Божидар Чергаров тръгна да търси истинските си родители? От един сън. Така пише и в книгата, нали, което е истина. Човек може да запомни с няколко неща. Нали. Това съм учител, масажист, спортист и писател. Освен това, нали, с моите сънища. Много често сънувам сънища, които са пророчески. Каквото сънувам, това става. Както пише и в книгата. Сънувах моята си майка. На Лозята сме, там има един канал и от канала излиза една свиня, нали, по едно прасе излиза. Майка се обърна към мен и каза, нали, трябва да намерим малките. И аз по това, нали, 2 и 2 събрах, че иска да намеря, нали, моята биологична майка и най-вече дали имам брати и сестри. И оттам тръгнах. Иначе аз вече, нали, малко при това разбрах, съм осиновен, намерих в общината документи, нали, доказателства, съм осиновен. Стана ми много кофти, че моите родители, които ме гледали докато бяха живи, нали, не са ми родители. Благодаря на този сън, викам, нали, майка иска да намеря другите ми биологични ми роднини и родители. И затова ги потърсих, иначе нямаше да ги потърся, нали. Аз си бях свикнал с мисълта, нали, вече, че не съм биологично дете на моите родители. Кофти ми беше, но не можех да променя факта и затова този сън, нали, който осънувах, реших да потърся и биологичните. В своята първа книга имаш интересни благодарности. Благодариш на Бог, на родителите си, Мария и Петър, за това, че са те отгледали и възпитали като добър човек. И на приятелите си от Пазарджик, на тези, които са те подкрепили. Какво е за Божидар Чергаров живота? Живота е най-хубавото нещо, което може да ни случи, само да се умеем да го живеем правилно, да сме в правия път, с всички добродетели, да си обичаме родителите, вече, нали, без значение дали са ни родили или осиновили, защото за мен, нали, майката е най-свято нещо в този живот, без значение дали ме е родила или отгледала. От майката по-свято нещо няма на този свят. Така живота е всичко. Да живеем така, че да не пречим другите и най-вече да може да помагаме. Стига да можем, нали? От това по-хубаво няма. Разкажи малко повече на слушателите как загуби зрението си през далечната вече 2001 година. Загубих зрението през пролета на 2001, благодарение на моя доктор, нали, в кавички. Вместо при първата операция да ме оправи, нали, той ми съсипа лявото око, оттам проблемите отидоха на дясното и така, благодарение на 13 операции, изгубих зрение. Въпреки всичко, Божидар Чергаров е продължил да учи, да пише, да живее. Кое те мотивира? Мотивира това, че когато аз завърших, нали, средното си образование, не знаех нищо, телефон нямах, нали, вече се отделих от мои съученици, от приятели, среда всичко се отделих
и така да стоя вкъщи не ми харесват, като част от мебелировка, да кажем. И казах, че това не е живот за мен и реших, че трябва да се боря, да уча. Разни курсове съм изкарал, преди да започна студентството и реших, че щом аз мога и другите могат. И трябва да съм един от малкото, които успяват, как се казва в кавички, този живот, да мога да помагам и на другите. Защото такива като мен има много хора, не само зрителни проблеми, всякакви видове увреждания и всеки един човек в неравностойно положение има нужда от помощ. И то да е навременна помощ. Така от този мотив се води ден днешен. Да се обучавам, да имам повече умения и знания, с които да съм полезен на другите. Как бил писал първата си книга "Сънищата на слепеца"? Като книга за деца и юноши, тинейджери, такива си и разказите. 90% от разказите, случките във всеки един от разказите е истинска случка от живота ми. Просто е миксиране от моите сънища, случки съм снимал. И това така и реших да е кръст, "Сънищата на слепеца", защото идеята за всеки един от разказите е от съня ми. И просто дописах истински случки от моя живот. А втората търсяте? Втората просто като, като някаква магия, сякаш някой ми е издиктува на един дъх цялата книга. Тя съдържа 4 разказа: "Що за майка", "Биографичния търсете", "Майчино сърце" и "Старицата". Тези 3 разказа, сякаш на един дъх някой ми ги предиктува, записах ги и така се роди втората книга. Какво представлява "Майчиното сърце"? Една безкрайна любов. Така мога да опиша. Готова винаги да се жертва за своето дете, както беше и моята майка, Бог да я прости. Винаги беше до мен и ме подкрепяше, за разлика от баща ми. И сега третата книга вероятно ще е посветена на приятелите ти. Да, точно така. Третата книга, "Да е рекал Господ да сме живи и здрави", искам да излезе с рождения ми ден 23 май и ще е посветена на приятелството. От сега съм измислил как ще е корицата, какво ще съдържа и няма начин да ни хареса и тази трета книга на хората. До сега, който прочел втората книга с много хубави отзиви, щяло бестселър да стане, много трогателни истории съм измислил и което се казва, с щастлив край. И аз така казвам, че колкото и лошо се случва на човек, рано или късно ще му се случи и добро. Не може само лошо в живота, Ян, върти се колелото. Божидар Шаргаров, какво ще пожелае на всички слушатели на Българското национално радио? На първо място да сме здрави и щастливи, Бог да ни помага, както винаги ни помага, никога не ни остава, и да винаги се прави път, за да успяваме и да може да помагаме на другите хора, имат ли нужда. Думи на Божидар Шаргаров, който е единственият незрящ българин, покорил планината Немрут, а на книжния пазар у нас са двете му книги: първата "Сънищата на слепеца" и втората "Търсяте". Очакваме и неговата трета книга "Живот и здраве" през следващата година. Благодаря ви.